За новите измами инкасаторите на ВИК разбрали, когато тръгнали по адресите да отчитат показанията на водомерите. Имаме от нашите инкасатори така информация. Неидентифицирани хора върват след нашите служители, които монтират по водния цикъл. Безплатно се монтират водомери за дистанционно мерене, които събират пари, особено от възрастни хора, като казват, че нали, тези водомери трябва да се заплатят. Измамата е засечена отскоро и вече има няколко потърпевши. Три случая сме установили такива. И надявам се, че това може да стане по-масово и за това време информираме гражданите. В тази връзка управителят уточни по какъв начин се заплащат услугите, предоставени от дружеството. Всичко, което трябва да се заплати, се плаща по законно установения ред и то обикновено в качеството на дружеството. Ние такива пари не събираме. Монтирането, пак подчертавам, на тези водомери, дистанционно отчитане е безплатно за потребителите. И каквито и хора да искат пари, те трябва да сигнализират веднага органите на реда. Трябва да се знае, че никога не събира пари на ръка и никога не е събирало. Когато се касае за услугите, продажба и подмяна на водомери, същите се заявяват на място в управленията или поделенията на дружеството. Срещу заплатената такса за съответната услуга, на всеки потребител се издава разходно-оправдателен документ, фактура или касова бележка, а всяко събиране на пари по друг начин може да се счита от гражданите за вид измама.